Здравейте, приятели, аз съм Денко, тук сме нас с Кубеги. Здравейте, хора! Реших да атакувам, защото си бусах си такива бараки. И имам армия, тук до мен е един гей. И решихме атакуваме. И започваме. Много малко да се... Бега, бе. Това да го префърлям. Ого. Да. Ке му стигнем там друг път. Верно, други ден. Да ми стане повече армията. Леле, значи най-богати, къде съм виждал. Стига. Не тук да ги правим. Това да го би. Цапи го, цапи. Айде. Сега ти правим ушите парашутка. Само да ти ви мари дефо. Бумбам, бумбам, бумбам. Чекай. Дай да се разчисти. Ето така се разчиства, дами и господа. Пускате луизове отзаде и те влизат. И после пускате хиалер и още един. И знам да се да атакувам. Скок. И то го правите 3. И ето какво пращат в плана. Ето до мене гей беше. Абе, си гей беше. Бавам го тук като... Тук направо ни пълнат с капили не неща. Много епично до мен. Значи, препоръчвам ви този план, просто... Много яко, какви ли не работи пращат? Ето. Пак и виме, пак добре вземах. Едва му си спестих за армията. Не се страхувай. Че аз си пускам другата. Она май си я пущих предварително. Че бе, 4 са. Не, толкова. Тахас. Хас. Не, стига. Стигата така. И сега тук какво да пуснем? Махни малко гиганти, пусни хила. Не, тук да ги намавам с арчери. Не, пусни хила. Абе, дай арчери. Само с един хила. По момче, два не знам за какво сме. Я нека. Малко да разведниме клана с едно задър на YouTube. Искам. Да видим. Топа, некадърник не разбра. Кой е? Значи, пича ме некадърник. Как го бавам. Тук малко абоната си пробвам. Малко да кажем за деня. Напомни ли съм? Просто ако не ми вярвате, че този клан е... че не е хубав, сега ще ви покажа Warlog. Значи, Warlog. Ето, за какво стана въпрос. Ще почнем от началото. Значи, сума ти победи и загуба. Сума ти победи една загуба. Сума ти победи една загуба. Сума ти победи една загуба. И тук вече некъде са се улабили нашите момчета. Срещу някакви хакери. И тук пак победи. Ето и просто сега ще ви покажа една атака. На кой? Някой, който е загубил. На Wi-Fi, на лидерът ни. Който е атакувал... Не, ще ви покажа на Лапс. Който е атакувал четвърти. Ето, какво е?
мислям. Знаеш, че го е бил, ето, бил го е на 3. А той даже не е и пипнал. Така че, ако си търсите клан, това е. И ето, пак искам. И има 2-3 секунди. И ето. Макс левел уизове, просто препоръчвам ви го този клан. И аз бях Денко. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре, се абонирайте и бай-бай!